Искам да споделя моето впечатление от нашето добро партньорство. За нас проекта протече много добре. Ние сме изключително доволни от партньорството с Културния дом в Пирот. Освен това, че в нашата община се реновираха двете читалища, изцяло нови ремонти, с ново оборудване, с нова техника. Много хубава част от проекта беше културния обмен между община Чупрене и Културен дом Пирот. През миналото лято гостуваха ни състави от Културен дом Пирот. Наши самодейци, артисти от вече читалища бяха в Пирот в Културния дом. Хората са изключително доволни, много им хареса и много ще се радвам, ако нашето партньорство продължи и за бъдеще, след като проекта свърши. Сега искам да ви запозная накратко с целите и с резултатите от проекта. Проектът е Мост на планината, модернизация на местни културни центрове в трансграничен регион Чупрене-Пирот. С партньори община Чупрене, водещ партньор и Културен дом Пирот. Общата стойност на проекта е 401 640 евро и продължителността е 24 месеца. Целите на програмата. Проектът е насочен към преодоляване на недостатъците, които географското положение създава. Развитието на културните връзки, давайки живот на културни центрове, разработване на средносрочната стратегия за трансгранично културно сътрудничество в рамките на периода 2014-2016 и подготвен общ културен календар ще задълбочи трансграничното сътрудничество в региона и опази културното наследство в района. Всичко това ще доведе до сближаване на двата региона. Тази инвестиция ще укрепи социалната инфраструктура, по-добър туристически потенциал за двете области, които не са толкова популярни туристически дестинации. Това ще се отрази върху подобряване на качеството на живот на хората. Подходящото използване на този потенциал ще допринесе за балансирано развитие на региона. Постигнати резултати. 3 реновирани оборудвани културни центрове. Проведени 2 културни събития, разработена стратегия и календар. Специфични цели на проекта. Подобряване условията за културен живот и културен обмен на партньорите от българска и сръбска страна. Засилване на културното сътрудничество и културния обмен между партньорите община Чупрене и Културен дом Пирот чрез конкретни срещи и мероприятия. Целева група на проекта. Целевата група обхваща живеещите на територията на община Чупрене и община Пирот и всички гости и участници в културни събития в трансграничния регион. Важна част от целевата група са самодейните колективи, които работят в културните центрове. Изпълнени дейности по проекта. Дейност 1 – организация и управление на проекта. Дейност 2 – подготовка на тръжна документация и провеждане на процедури за избор на изпълнители. Дейност 3 – обновяване на двете читалища в община Чупрене и Културния дом в Пирот, строително-ремонтни дейности и доставка на оборудване. Дейност 4 – управление на културното сътрудничество. Дейности, свързани с културен обмен Чупрене-Пирот. Дейност 5 – визуализация и публичност, информационни материали. Косвени резултати от проекта. Подобрени условия за общи културни дейности и събития и създадени предпоставки за развитие на туристическия потенциал на региона.